момента сме с кандидата на Възраждане за кмет на район Витоша, Тодор Софрониев. Към него има няколко въпроса, както същите въпроси, които сме подготвили към другите кандидати. Здравейте! Здравейте! Сега, първият въпрос, с който започваме, който питаме всички кандидати е: запознат ли сте с район Витоша или тепърва навлизате в проблематиката на този район? Запознат съм. Аз живея в Драгалевци, един от кварталите в района. Живея с семейството си там, там са ми и приятелите. Имам изключително много приятели, които са разпръснати в целия район. В Павлово, Бъкстон, в Княжево, Бояна и така нататък. Добре, понеже нашата група е княжевска, ще се насочим към нея сега като въпроси. Запознати ли сте с проблемите на район, на квартал Княжево, може да и за целия район да кажете всъщност? Запознат съм и държа да отбележа точно в началото, че разглеждам района като цяло. Да, той има своята специфика, защото в него влизат както и села, така и много по-централни райони, които са много по-гъсто заселени, но имат до някъде идентични проблеми. Идентични проблеми с инфраструктурата, идентични проблеми с местата за детски градини, ясли, прочие. Добре, а за Княжево конкретно, сега да се насочим още по-конкретно към квартала. Да. Знаете ли какви са основните проблеми на нашия квартал? Както ви казах, те са свързани с общите, но конкретно мога да ви кажа един проблем, който така се изостря и става, може би, конфликт в района. Владайци са за диверсивното движение, а пък княжевци са против. Тоест трафик. Да, трафика е общ проблем, който всъщност ги свързва, но са на различни мнения как да бъде отрегулиран. Трафика наистина е много сериозен проблем за Княжево. Сега, освен трафика, има и един друг проблем, който княжевци много искат да бъде разрешен. Знаете, че най-старата баня в София е в Княжево. За нея има данни преди 350 години. Обаче общия устройствен план планира тя да бъде съборена, за да може пътя пред нея Цар Борис III да бъде разширен. Какво смятате вие по този въпрос? Каква е вашата позиция? Имате ли такава? Аз смятам, че трябва да се запази и по пример ако искате от европейски столици, градове, считам, че трябва да се запази като паметник на културата, да бъде възобновена, ако може да функционира като баня или като спа център от малко по-модерен вид, но с същата автентична фасада. Като движението винаги може да бъде измислен начин, който да преодолее този начин и алтернативата, която да замени събарянето, може да е скъпоструващ, но при нас в Столична община по-скоро проблемите са не в начина, ами по-скоро в процедурите, които са безкрайно дълги, продължават, прехвърлят се дори от мандат в мандат и не виждат своя край. Тоест, вие бихте работили, за да може да се улеснят процедурите за възстановяване на такъв тип архитектурни паметници? Да, не само. Аз бих работил по алтернативни методи и дори екзотични понякога ги наричам. Ще ви дам един пример. Район Витоша е най-проблемен с местата, детските градини в яслите и дори новите детски градини, които са малко, са само с детски групи без яслени. Това е един проблем, който седи и оправданието за него винаги е процедурите, отчуждителните, обжалване, шиканиране на дела в съда и прочие, изключително дълги, трудното намиране на парцели. В същото време се намира парцели, които биват общински, след това се отчуждават чрез заменки за други парцели. Такъв пример имаме във всеки един квартал.
Аз имам екзотично решение, което по същия начин бих подходил и с другите проблеми. Моето екзотично решение е тези деца, които са лишени от място в детска градина, ще получават до 413 лева. Държавата ще плаща като обезщетение за всяко едно дете. В рамките на няколко години, което примерно може да трае строителството, се акумулира един много голям бюджет, който може да бъде по друг начин разпределен. Вместо да ги даваме на деца, които остават извън детските градини, можем този акумулиран бюджет да го делегираме на общината и на района, за да може да се получи едни средства, да се получат, които да са конкурентни. Тоест общината да може да си позволи дори да купи на пазарни цени, на такива каквито купуват, за да построят един блок кооперация с такива стойности, да може да купи парцел и да изгради детски градини. Ето по този начин може да бъдат решени доста от проблемите, които са инфраструктурни. Връщам ви обаче отново към банята, за която си говорихме. Вие бихте ли поели ангажимент за това, което казахте, ако станете кмет на район Витоша, да бъде възстановена и да работи? Да, бих поел ангажимент и мога да ви кажа, че бих използвал всички инструменти за това. Включително без егоцентрични задръжки, за преговори, за молитви, ако искате, пред Министерство на културата или други. Бих организирал също преди да започнем всичко, допитване до гражданите, за да може да видим и тяхното мнение. Вие сте го отбелязали като въпрос и като проблем, но ние трябва да видим за тях кое е по-важно. Ако е по-важно да бутнем банята, а пък да има булевард, трябва да се съобразим с това, което гражданите искат. Така че ние ще направим допитвания и това не са такива настроенията, да, не искат да е бута. Това е начина, по който смятаме да подходим в управлението. Чудесно. Връщам ви сега към трафика. Отворихме темата за трафик. Вие казахте за Владая и за Княжево. Да. Каква е причината според вас за огромния трафик, който минава през квартал Княжево и Владая? Основният проблем е, че не можем да свържем магистралата и околовръстния път. Знаете, че има проект такъв, хубав или лош, не мога да кажа, защото не съм специалист, архитект, инженер. По-скоро аз съм насочен в други сфери, но запознал съм се мащабно с проекта. Така той е доста интересен, екзотичен, с тунели, с подземни преминавания за излаз на околовръстното шосе и представлява наистина нещо, което изглежда, че съществено ще подобри трафика. Тоест можем да кажем, че причината огромният трафик да минава през Княжево е защото има едно недовършена отсечка на околовръстното шосе. Точно така, това е основното. Друга причина е вече в низходящ ред. Друга причина е, че всички тръгват от квартала сутрин поради две причини основни. Или да си закарат децата на ясла и на детска градина, защото не могат да ги оставят до вкъщи, или да отидат на работа, защото пък нямат удобен транспорт. Да, по-малък проблем е вече изоставените излезли от употреба превозни средства, които също са немалко. Да, така е. И това също е сериозен проблем и е причина да предпочитат хората личния транспорт, отколкото градския. Точно добре, така, не е достатъчно. Сега имаме един отворен въпрос накрая, това е горе-долу интервюто, в който можете да се обърнете към камерата, към княжевци и да кажете в някои изречения да се обърнете към тях. Както разбрахте от самото интервю, аз бих подходил по начини, които няма да търсят оправдание, а ще търсят решения. Ще търсят решения, които ще са в рамките на възможното, но ще бъдат такъв тип алтернативни решения и по този начин смятам, че съществено ще мога да подобря начина на живот и начина на живот и на княжевци. Считам, че това трябва да бъде подходът, защото иначе можем просто да изкараме още един мандат в оправдание, че трябва да се промени устройствения план, в оправдание, че за всеки обект, който е за премахване, трябва да чакаме
Столична община, голяма и така нататък. Считам, че просто трябва да търсим решения самостоятелни и с наши сили да ги реализираме. Благодаря ви за интервюто. Благодаря и аз.